Здравейте хора, днес ще ви покажа какво имам, какво си купих за училище. Да. Така, ще ви покажа чантата. Доста е голяма. Да, чантата, дивната чанта, кутийката. Ето с тези тук неща. Тези имам и пръчки за суши. Да. Така. Шишен стич. Има пътники. Изкуши шипките. И портмоне за пари. Я ви покажа какво си купих друго. Това ми е блокче. Блокче. Да, с бели листа. Мама. Тетрадка с широки и тънки. Имам за Яна с широки и тънки. Широки и тънки. Това е с широки тънки. Това е с широки и тънки. Това е, между другото, почти всичко ми е достатъч. Широки редове. Цветни хартии. Печачи. Чакайте, ще пробва нещо. Може и да се налага и да направя втора част. Тя ще е само широки редове. Да, е така. Кивам. Подвързи. Каза такова постели, чашка. Мастери. Цвети химикал. И да, и ще направя втора част. Чао!